шах, да се боксира, да ходи на фитнес, да язди бял кон, да язди кафяв кон, да стреля, да изкача върхове, да кара колело, да се катери по дърветата, да прави кекс и най-вече... Чакайте малко. Какви са тези врели некипели? Тук няма никакво сладурче, а най-закостенелият работохолик на света. Искате доказателства? Ето ви хиляди. До колко часа си днеска? И пак не нощно. 3 поредни дни. Добре, да се чуем. Работи. Слушай, стана, че 6 сутринта да се взема тези сладки стахано брашно. Отиваме да ги хапаме, нали? Какво? Колко мача? Надявам се, че изкараш няколко хиляди от това нещо. Работи. Днеска трябваше да играем на тенис, имахме двойки, обаче... Марина пак работи, много работи. Кой? Марина? Марина работи. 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 Тихо, че ми надухте главата. По-важно е не колко работи, а какво работи. Марина е нещо като математик. Учените са казали, че всичко е математика. В думата математика се съдържа думата тик. Тик е другото на так. Следователно нещо в главата на Марина прави тик-так. Часовникът също прави тик-так. Случайност. Не мисля. Тик-так правят и дните. Дни ли казах? Знаете ли кой ден е днес? Точно така, днес е 15 май 2016. Този ден е от изключителна значимост за човечеството. Досещате се защо, нали? Защото е неделя. Неделя започва с не. След не следва бе, не, бе. Небе. Под небето е земята. На земята има телета. Телецът е зодия. Но какво е общото между това и Марина? Абсолютно. Марина обича зодиите. Случайност. Не мисля. Зодия започва с З, като Зоро. Зоро носи маска. Кой още носи маска? Точно така. Батман. Батман е приятел на Марина. Те се познават от Аркам. Знаете ли какво означава това? Абсолютно точно. Марина е супергерой. Герой завършва на Рой. Рой мъже преследват Марина. Но тя се не дава. Питате защо? Защото никой от тях не й носи торта. А трябва. Обзалагаме ли се колко мъже ще носят торта на Марина утре? Коефициентът удари в тавана. Но утре не е днес. А днес е почивен ден. Както и да е. Нека не го въртаме повече. Нека изпеем истинската причина за това днешния ден да е специален. Човек, колкото и да мълчи, накрая се изпява всичко. Айде пейте де! Well, so it's your birthday and you're nobody's fool. So long me tender and baby don't be cruel. Happy birthday, mama. Surely we'll be fine. Oh, happy birthday, mama. Surely we'll be fine. Blow out all the candles and let's have a good time. Well, Sue, it's your birthday and I've got something to share. You got me all shook up and I'm your teddy bear. Happy birthday, baby.
Sure it will be good. Oh, happy birthday, baby. Sure it will be good. You can have your cake and eat it too, if you promise to be good. Ало, кафето е плейбек, бей. Искам си парите обратно. В програмата пишеше, че ще пее най-известният оперен певец на света. Той е. Неговото име е Росен Ненчев. Happy birthday to you. Happy birthday to you.